Приятели, здравейте! Намирам се в Красно село, в един прекрасен двустаен апартамент, който много лесно може да бъде преустроен в тристаен. Сега ще ви го покажа. Сега това е класически двустаен апартамент, 60 квадратни метра. Това е първата стая, това е всекидневната. Към нея имаме тераса. Може да видите и гледката, изцяло ориентирана към зелените площи в квартал. Между другото, много добра локация за Красно село. Ето тук може да бъде разположена кухненската част. При самото преустройство апартамента е с двустранно изложение и много лесно може да бъде трансформиран в тристаен апартамент. Това всъщност е спалнята и кухня, която има тераса и към нея. Това са най-подходящите жилища за преустройство, защото директно усвоявате терасата към кухнята и става една детска стая. Голям просторен коридор и, разбира се, тоалетна и отделна баня. Локацията е прекрасна, намира се в най-хубавата част на Красно село, така че тези от вас, които искат да закупят апартамента и да живеят на прекрасно място, на цена, всъщност цената ще я кажа, ако имате интерес, можете да се свържете с мен налично. Хубав ден!